експерти с различни становища хвърлят сянка върху съдбините на една от най-древните цивилизации на Балканите. В учебниците дори се налага становището, че сме диваци дошли от другия край на света по тези земи. Съвременни изследователи се бунтуват и не желаят да приемат очевидната пропаганда, продължаваща повече от 50 години. Антон Страшимиров, разни други получават поръчка. Напиши примерно биография, има една библиотека Бережите българи, велики българи. Напиши биография на Миткалото. И той пише. Стилиан Челингиров, Очумен, пише биография на поп Харитон, разбираш? Да, и така. Да, след това царя ги събира и казва на художниците. Симеон Велков да нарисува цар Симеон и така нататък, професорите. Каза, това са образите, по които те трябва да се изучават. Лъжите не спират да се сипят от близо и далеч. Укривани са артефакти, писмени източници и познания за светата роля на българската държава за просветлението на Европа. Цялата тази заблуда можеше и да успее окончателно да ни внуши, че сме малък, недостоен, варварски народ. Но днес екип от учени доказва с мащабно изследване истинската генетична линия на българите. Казвам здравейте и добре дошли на академик Гълъбов и доктор Нешева, които тази година предложиха на нашата общественост едно доста обемно изследване. Академик Гълъбов, какво искахте да кажете на българина с това изследване? Този въпрос беше открит от много дълги години. Има няколко теории за произхода на българите. Те са 7-8. И в края на кращата при съвременното развитие на генетиката, молекулната генетика, геномиката, беше неудобно да не се чуе гласа на науката в този случай. Генетиката решава проблемите за бащинство, изпраща в затвора или освобождава някои хора. Беше интересно да се разбере какво представляват съвременните българи генетично, каква им е връзката с народите в Европа и Азия, в близките райони. И особено беше интересно да се разбере какво представляват древните българи генетически. Следите от тях са на лице. Какво представляват траките, за които много се говори, че са влезли в кръвта на българския народ. И какво представляват все пак славяните, защото много се говори славяните. Има ли понятие гени на славяните отделно? Това бяха въпросите. Тоест, това са въпроси за популационната генетика, както се казва тази наука, на съвременните българи и на тези народи, за които се считат, че са наши предшественици. Какво успяхте да установите, ще употребят тази дума, ако позволите. Установите, нали е точна, нали е точна, вярна? Да, тя е много точна. Ами няколко годишни изследвания на екипа на член-кореспондент Драга Тончева, тя отсъства тук. Тя е била ръководител на Десислава и сега е ръководител, тя работи по нея. Ще включим и Деси в разговора. Да. Значи ние установихме, че съвременните българи са един европейски народ. Те са в тях съдържанието на гени от на средноазиатските тюркски народи е под мислимата граница, под 1,5%. Тоест, българите не се различават по произход, съвременните българи, от останалите европейски народи. Това беше твърде важно да се разбере. Въпреки, че те са създали, че те имат държава, която може би е най-древната държава в Европа, запазила името България. Няма друга. Всички са си променили имената. Всички държави в Европа са с други имена. Това е едното, което доказахме, че фактически има различни влияния в гените от съседни страни, от къде са дошли и така нататък.
Второ, установихме, че населението на България, става дума за българи и българомохамедани, е доста хомогенно. Тоест, Стара планина не е била бариера за популационния статус, така да кажем, на българите. Това установихме за съвременните българи. Едно изследване върху между 850 и 900 души, благодарение на съдействието на Военно-медицинската академия, тяхните кръвосъбирателни центрове, тъй като пробите за изследване се взимаха, кръвни проби, от такъв брой българи. Това е четвърто по обем изследване в Европа. Само Шотландия, Испания и Италия. Откраднахте въпроса ми тогава. Що, къде другаде са правени подобни изследвания? Насекъде се правят, но мога да кажа, че това изследване е четвърто по обем. Само Шотландия, Испания и Италия е изследвала повече хора. Европейска Русия има 560 изследвани. Близки броеве има Турция и много други народи, но значи нашето изследване в това отношение е много качествено. Това позволи статистически много добре да се позира, да се постави положението на съвременните българи и тези работи бяха отпечатани в елитни международни списания. Бих искал да включа и доктор Нешева в разговора. Доктор Нешева, знаете ли, българин е изключително чувствителен, когато му кажат, че прилича на номад, когато му кажат, че той е едно племе, което е яздило едни малки кончета с криви крака. А всъщност, днес все по-често говорим за това, че ние имаме прилика с траките, например. Да, реално и самото изследване показва, че сме близко разположени до траките, самото генетично изследване, защото установихме така на една определена бройка траки, които изследвахме, т.е. генетичен материал от траки, че сме близко разположени. По-скоро сме по-близко разположени до прабългарите, което е интересно като факт. Наистина непосредствено близост имаме до прабългарите, отколкото до траките. Но теорията, която доста се котираше, че сме тюркска популация, че сме произлезли от тюрките, това се отрече точно с нашите изследвания, не само на траки на прабългари, на съвременните българи. Сравнявайки с съвременните турски-тюрски популации, виждаме, че нашето разположение е малко, така, доста отдалечен от тюрките, от турците, въпреки турското росло. Така че ние определено може да кажем, че нямаме, нали така, не сме били малобройна популация, че сме европейски тип популация, сравнявайки с другите, с съвременните популации, въобще с и европейски, и азиатски популации. Така че, разбира се... Теорията на Бешевлиев, доколкото схващаме и други наши учени. Бешевлиев за първи път застъпва тази в своята книга. Той застъпва това нещо, след което това се потвърждава от други автори. И фактически в момента все повече доказателства се събират, че българите са западноевразийски. Древните българи, прабългарите, древните българи са западноевразийски европейски народ. Сега искам да ви задам и на двамата един такъв въпрос. Възможно ли е подобен голям научен труд да докаже колко дълго време този народ живее на тази земя? Може ли подобно нещо да каже българите живеят или прабългарите живеят на тази земя времето, в което се намираме в момент, минус 10 000 години назад, да речем, минус 3 000. Такова изследване може ли да покаже? Не. Такава? Не. Не. Нашите изследвания показват, че древните българи... Имах предвид, ако сте взели материал от кости на минус 3000 години. Ние сме взели на минус 5000 години. Аха, точно това ви питах. За траките. Да. Гробници на траки. Докато прабългарите са от 8-10 век. Пробите. Mm-hmm. Ние така направихме това изследване. Това отношение беше важно. Да, това е направено. Да. Прабългарите са изследвани 8-10 век. Да. Идеята беше да се види времево разстоянието между траките и прабългарите, съответно и съвременните българи. Дали се е повлияло по някакъв начин, дали имат връзка, до каква степен имат връзка, разположението, съответно генетично на популациите, които изследвахме. Беше важно за нас да видим дали има някаква приемственост и до каква степен. Какво показват тези изследвания? Тези изследвания показват позицията, генетичната позиция на българите спрямо
други популации от Европа и от Азия. Искахме да видим къде седиме на картата, на генетичната карта на Европа и на Азия, съответно. За да може да кажем с кои популации сме родствени, с кои сме по-близко разположени. Просто да се види реално къде седиме ние в Европа като популация. И открихме какво, академик Гълъбов? Установихме, използвайки съвременните методи за анализ, че българите, съвременните българи са европейски народ, който няма нищо общо или пренебрежимо малко общо с средноазиатските народи, с татаро-монголите, с алтайо-монголите. Това е народ, който не се различава от това отношение и е близък до северни италианци, до северни гърци, по мъжките хромозоми близък си са румънци, сърби. Но как беше прието това от вашите колеги в научните среди? Има ли процент на съмнение в работата ви да ви обвинят? По-скоро не в работата. По-скоро те са учудени, нали, за резултатите, защото работата, самата работа с... И с, айде, с съвременните българи е по-лесно, защото изолирането на ДНК е възможно и съвсем така реалистично, но с античните проби работата е изключително трудна и в България все още няма условия за работа. И много така бяха положително, така, реагираха положително на факта, че ние успяхме да направим такъв тип изследване на антични проби. Но не са ви обвинили в спекулация? Няма как за момента. Не са ви обвинили, но имаше при некои пресконференции още началото политически нотки. Mm-hmm. В смисъл, българите са чисти славяни. Къде оставате славяните? Това им го казваме, че славяните, за съжаление, изследването на древните славяни, да. Въпреки несъмнено, българите са се смесили с славяните, които са били тук. Те, може би, почти едновременно са дошли на Балканите. Установи се, че славяните са изгаряли труповете си и няма следи от древните славяни. Но това не е ли едно изкуствено въведено понятие славяни? Ами вижте сега, понятието славяни от 16 век, руски и сръбски автори го въвеждат в книгите. Някога за славянското население, което е било масово заселено около Солун и източен Пелопонес, там са били главно славянското население плътно, и имало е 7 славянски племена южно от Дунава, които дошлите българи на Аспарух, веднага са ги преселили северно от Дунав. А долу тези славяни са се наричали в чуждето склавини, но те са станали ромеи реално. Те са станали ромеи в Римската империя, а Дунавска България добила до Стара планина. По-късно България постепенно завоюва територии на юг от Балкана и се смесва с това население. Така че какъв е процента, не може да се каже. Но за Дунавска България данните на наши водещи специалисти е, че древните българи са били 50-50. Да. Не може една армия на Източната Римска империя, която 16 век почва да я наричат Византия, населението е ромеи, да бъде разгромена 80-хилядна армия от някаква малка група или както сметаха, някаква орда, ордичка да я разгроми. Това е било поне 100-хилядна армия и едновременно минимум 600, 700, 800 хиляди народ. Има различни данни. Между 40 и 50-55% са били в Дунавска България древните българи. Сега, по отношение на траките, ситуацията е много спорна. Има автори, които считат, че траките силно са били намалени и кажи речи, има даже мнение, че по това време, когато идват българите, няма особени следи от тях. Има наши автори. Сега, разбира се, има едно увлечение, както македонизъм, малко минаваме на тракимонизъм в момента. Че, да се каже, че българите са траки. Има една концепция на един Ганчо Ценов, че траки, българи, славяни, това е едно и също. Това е един абсурд. Той е, не отговаря на никаква истина. Доктор Нешева, какво показва кръвта ни обаче? Така ли е? Кръвта ни показва, че
че траките са близко разположени. Няма спор в това, но... Този да кажем, термин не че... мога някак си да го генетично, разбера. Генетично близко. Вътре в моята кръвоносна система има ли тракийски ген? Във това вашата, е малко във вашата... спорно да се каже. Да, такъв е въпросът ми. Да, спорно е да се каже дали имаме тракийски ген. Ние генетично, гледайки изследванията, които сме направили, виждаме, че са близко разположени генетично до нас. Както и прабългарите, особено прабългарите, така и траките. Това, че са близко, е показател, че имаме някаква връзка. Не може да отречеме, че имаме връзка с траките и с прабългарите. Те са все пак били по нашите земи, живяли са по нашите земи, са оставили някаква следа. Генетично ние имаме разнообразен генофонд. Все пак знаете, че България... Какъв на... е той? Какъв е? Да, слушам. Сега, преобладаващо се изследването показа разположение на хаплогрупи, така наречените хаплогрупи. Те са по митохондриална ДНК, се определят и носителството е процентно разположено, в зависимост от това... Нали, броя на изследваните индивиди. Показва се преобладаващо европейска хаплогрупа, която се среща и в Италия, и в близките разположени европейски страни. Но не може категорично да се каже, че ние принадлежим към една хаплогрупа. Те са множество хаплогрупи, които се срещат с определен процент. Но има един факт в историята, което е много убедително се доказва. 5 века тук са командвали турците. Но турците са много далече генетично от българите. Съвременните турци. Това е положението. Не сме изследвали българските да. Турци. Да. Такова изследване не знам дали може да се осъществи. Но като цяло изследването на турските автори е съвсем различно. Те, разбира се, да ви кажа, те поддържат теорията, че българите са били хуни. Да. И те са едва ли не предшественици на турските народи в Европа. Те считат, че от Адриатическо до Охотско море това са тюрки или турци. Това било едно и също. Вие ми дадахте една хубава рисунка на хунския вожд. Да, Атила. Атила, която аз търся, но предлагам да направим кратка пауза и след това. Експерти с различни становища хвърлят сянка върху съдбините на една от най-древните цивилизации на Балканите. В учебниците дори се налага становището, че сме диваци дошли от другия край на света по тези земи. Съвременни изследователи се бунтуват и не желаят да приемат очевидната пропаганда, продължаваща повече от 50 години. Антон Страшимиров, разни други получават поръчка. Напиши примерно биография, има една библиотека Бережите българи, велики българи. Напиши биография на Миткалото. И той пише. Стилиан Челингиров, Очумен, пише биография на поп Харитон, разбираш? Да, и така. След това царя ги събира и казва на художниците. Симеон Велков да нарисува цар Симеон и така нататък, професорите. Казва, това са образите, по които те трябва да се изучават. Лъжите не спират да се сипят отблизо и далеч. Укривани са артефакти, писмени източници и познания за светата роля на българската държава за просветлението на Европа. Цялата тази заблуда можеше и да успее окончателно да ни внуши, че сме малък, недостоен, варварски народ. Но днес екип от учени доказва с мащабно изследване истинската генетична линия на българите. Намерих тази картинка на хунския вожд Атила, която исках да покажа на нашите зрители, а пък вие в същото време да ни кажете каква е разликата ни. За мен тя е очевидна. Аз никак не приличам на този вожд. Никакъв случай не. Българите са твърде различни от хората на Атила. Това са хуните. Да. Хуните. Те нахлуват в Европа. Където ние вече сме установени. Ние вече сме в Северно Кавказ живееме. Така да. Наречената голямата Стара България между Каспийско море и Черно море. Атила минава северно. Mm-hmm. Може би някои племена български едно или две са били увлечени. Но хуните, това са монголи, това са наследници на монголските народи, са били много характерни, много различни от българите. Те първо са по-ниски. Mm-hmm. Второ, са били на вид много грозни.
И грозотията им идва от това, че както турците правят сюнет, те са режели лицата на новороденото момче или момиче, момче става дума, за да не им порасне брада. И те са оставали без бради до напреднала възраст. Очите им са доста отдалечени от носа и по-близо до ушите. Освен, че са леко изтеглени монголоидни, са леко изтеглени. Това са другата особеност. Лицето им е по-тъмно. Тоест, те са едни грозилници, да го кажем точно. И описанията на Атила, аз имам данните на двама, на един римски, един византийски автор. Например, 370 година след Христа, появата на хуните в Европа. Нисък ръст, изразена монголоидност, дръбнати очи и по-тъмна кожа. Аминус Марцелинус, древноримски историк, казва: те обитават от Ботийските блата до Ледовития океан и дивотията им нахвърля всякаква мярка. Така след раждането на момчето нарязват с остър нож бузите му, за да не му расте брада след като порасне. Така те преживяват до старост безобразни и безбради като скопци. Всички те се отличават с нисък ръст, под 1,60. Тогава мъжете не са били много високи. Да. Здрави крайници и въобще имат чудовищен вид. Нямат бради и могат да се приемат за двуноги зверове. А Приспанийски, това е един рано-византийски софийски историк, който многократно е бил в делегации и се е срещал с Атила. Той беше с нисък ръст, рядка брада, дръпнати очи и по-тъмна кожа. Това са описания. А за българите се е казало в много описания: красив като българин, красива като българка, при това съвсем не ниски хора. Има описания и картини, записани от византийските хронисти, българи на посещение при императора по времето на Борис, който кандидатства да стане християнин. Нали? Да. При това имало е делегация от Тервел, които са ходили до императора. Римският хронист не само е записал разговорите, но се опитал да скицира лицата. И след няколко дни след това са дошли монголи, след това араби, които носят тази, да, знам как се казва тази. Така че българите са мъже с черни коси, с кръгли очи, с бради мустаци. Нямат нищо общо с тези грозилници, които се описват от византийските и римски автори. Доктор Нешева, какво друго виждаме в тези изследвания? Каква картина днес може да покажем на нашите сънародници? От резултатите, то реално резултатите показват, така че наистина сме една така богат народ с добър генетичен материал, който реално определено се отличава от тези описания, както виждате, на монголи, на татари и съответно... Стоп! Прекъсвам ви, прощавайте. Сетих се за нещо. Изследвате генетичния материал, нали така? Да. Има ли опасност да изчезнем? Колко устойчив е този генетичен материал? До тук да. Но някакъв синдром може ли да бъде уловен с вашето изследване, академик Гълъбов, доктор Нешева? Синдроми... Реално при изследванията ние установихме наличие на някои мутации, които могат да... полиморфизми, които могат да доведат до някакви... Мутации, морфизми. Полиморфизми. Да. Полиморфизми. Полиморфизми, които могат да доведат до предразполагане към някои заболявания. Това е вече в областта на катедрата. Кажете ми, слушам. Но, реално да се каже, че може да изчезнем, това е много силно казано. Значи генетичният материал е стабилен. Той няма как да изчезне, ако, нали, не настъпи някакъв... примерно някаква пандемия или не ни претопът по някакъв начин или не загинаме по някакъв друг страничен начин, дали са войни. Хората говорят за бежанци. Хората говорят за нахлуване на други маси. Ние ставаме свидетели, академик Гълъбов, на нещо, което се е случило преди 40 хиляди, преди 10 хиляди, преди 5 хиляди години, преселение на народите. Да. Ето защо големия страх на всяка една нация, която уважава своя генетичен код, е
дали този код ще бъде съхранен през годините. Разбира се, да. Някои даже политици си позволиха да говорят, че разселването на тези бежанците из България ще да подобри нашия, да обогати нашия генетик. Това е един пълен абсурд. Да. Това са много различни хора. Те са от арабски происход или са някои други народи, които са много различни генетически от нас. Ние нямаме интерес това да се случи. Трябва да ви кажа. Тук ние живеем съвместно с цигани, които не са малко в България. Те са от западната част на Индия. Те са от Пенджаб. Преселници по време на турското владичество. В цяла Европа са нахлули и другаде. Имат различни названия. Е, тези хора не се смесват с българите. Даже турците не са се смесвали. Турците са крадели български жени, създали се еничерски корпус, но обратното не се е случвало. Много зле се е гледало някоя мома да забременее от турчин. Това е против морала. Освен това, обикновените турци са спазвали морала. Следно ми казано, нямаме влияние върху нас и твърде много се различаваме от съвременните турци. От нас зависи дали ще изчезнем. Важно е да се поддържа раждаемостта, да се запази българската народност, да се запази българи, да има приемственост в поколенията и реално наистина да се запази народа ни с по-висока раждаемост. Така няма да изчезне. Гена няма да изчезне. Така лесно. Ако се опитаме да отидем към края на този разговор с едно обобщение, какво би казвало то академик Гълъбов, да започна с вас? Да намерим начин българите да се размножават и българските гени да се запазят. Това е един талантлив народ, който навсякъде го показва това. Това е моето мнение, че българите, които са в резултат на най-вероятно на една комбинация между древни българи славяни и може би известен примес на траки, останал в гените, тези хора имат качества. Те са показвали това, за да се, даже и са се запазили след 5 години владичество на един тираничен режим в тази страна. Трябва да го запазиме този народ и не както се говори, че 2050-та ще ли да изчезнат или да бъдат голямо малцинство. Това е голяма грешка и трябва да бъде първостепенна задача на държавата да запази този народ. Доктор Днешева. Аз бих се обърнала с това, че освен нали, да се запазиме като народ и като нация, другото е да се гордаеме с историята си, с миналото си, с това, което са оставили нашите предци и съответно да развиваме науката си и да се развиваме като нация. Доктор Нешева, академик Гълъбов, сърдечно благодаря за участието в тази програма.